Здравейте, приятели! Бъдете благословени в името на нашия Господ Исус Христос. Амин. Днес ще се занимаем с урок номер 12, който се казва: всички трудности ни изграждат и ни правят по-силни. Всички трудности ни изграждат и ни правят по-силни. Бог каза, че ние сме повече от победители чрез Господ Исус Христос, който ни е възлюбил. Амин. Винаги Бог дава победата. Амин. Ще направи Бог чудни неща в живота ти. От теб се иска да вярваш и да ходиш в святост, покорство и смирение. Хората в Библията бяха обикновени хора, но когато Бог се намеси и започне да работи с тях, Той се изявяваше чрез тях и го правеше свръхестествено. Ние сме едни съдове, които Бог употребява за Негова слава. Очаквай чудо от Бога. Той е верен Бог. Потърси Господа. Амин. Исаия 43 глава от 11 до 13 стих. Може да прочетете. Еремия 10 глава 21 стих. Яков 1 глава от 2 до 6 стих. Бъдете насърчени в името на нашия Господ Исус Христос. Искам да прочета от Исаия 43 глава 11 до 13 стих. Аз съм Господ и освен мен няма Спасител. Аз възвестих и спасих и показах аз, а не някакъв чужд Бог сред вас. Амин. Затова вие сте ми свидетели, казва Господ, че аз съм Бог. Амин. Да, преди да е имало време, аз съм и няма кой да избавя от ръката ми. Аз действам и кой може да ми се противопостави. Амин. Слава на Бога.